es que тут кавру. Thank you.
Може ли малко вокал в мониторите? Съвсем малко. Имаме половин час, ние сме група Escape, затова ще канем по същество. Ще продължим със следващата песен. Revolution! Следващата песен е Four Minutes of Hate.
Не забравяйте да се хидратирате, добре? Пускаме машината на времето и се връщаме в 1984 година. Oh,
отляво. Сигнал, влиза ли? Следващата песен е Departure. Продължаваме с Machine's Rage. Thank you.
и продължаваме с Rock Race. Тази пауза да кажем, че следващата песен ще бъде последна от нашия сетлист. Много благодарим на Ленин Крю фестивал, че ни се довериха, за да открием тук за Забия мяко. Последната песен на група Escape се казва Escape.
Не, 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 не